И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Журналистът Асен Генов, водещ на контракоментар, тук при мен в студиото. Здравейте и добре дошли. Добро утро, здравейте. И доцент Мира Радева, която включваме от нейния дом, макар и от разстояние. Радвам се, доцент Радева, че приехте поканата ни. Здравейте. Здравей, Лора. Много съжалявам, че един летен грип ме застопори в къщи. Но все пак, макар и от дистанция, се чуваме. Да, благодаря ви още веднъж за приятелата покана. Бързо оздравяване. Започваме по темите, да продължим своеобразно разговора, който приключих преди минути. Темата беше ДПС, процес в ДПС. Господин Генов, давам думата на вас първо като гост в студиото. Какво очаквате като развой на събитията там? Сякаш в един момент се прокара усещането, че нещата оттихват. Нямаше повече изключени депутати от групата. Пеевски излезе с позиция, че конфликт между него и Доган няма. Обаче прогнози вече има и в другата посока. Днес и утре ще бъдат ключови дни, в които ще видим какво на практика е възможно и невъзможно да се случи в ДПС по отношение на Доган Пеевски. Усилено се говори за поискване евентуално на оставка на Делян Пеевски. Ако съдим по динамичният поток информационен, който ни залива вчера и днес, в ДПС наистина се случва нещо, но ми се струва, че преди да изчакаме и да чуем или да прочетем по-скоро изявлението на почетния председател, каквото всички твърдат и в вашата телевизия, и в други телевизии, гости от ДПС твърдат, че такова изявление се трябва чака да има. Да, очевидно финалът не е. Може би сега се доближаваме до кулминацията, да, до развръзката на нещата. И оттам нататък да видим вече какво ще се случи. Но моят прочит е, че е очевидно, че господин Пеевски сякаш достигна до тази фаза на разговорни за съприяждане с власт. Притеснително е това, което виждаме. Начин е притеснително от гледна точка на демокрацията. Личната ни оценка към ДПС тук минава на заден план. Натиск върху депутати да се оттеглят. Натиск върху депутати от българския парламент. Евентуален натиск върху депутати от Европейския парламент. Необяснимото появяване на госпожа Йончева в листата на ДПС. Оттеглянето на знаков депутат Искра Михайлова и така нататък. Знаково лице за ДПС, която е и била в Европейския парламент. Така че тези неща ни карат да мислим и струва ми се напълно обосновано да допуснем, че господин Пеевски наистина е стигнал до тази точка, в която се опитва да съсредоточи свръхвласт в ръцете си, свръхвласт вътре в ДПС. И тук вече идва другата интересна така ситуация, която също се разиграва пред очите ни, се развива, сякаш разгръща се в пълното си великолепие. Тези клетвени декларации, които ние чуваме и прочитаме, произнесени понякога в поетична форма, понякога в литературна форма, нали, написани, изказани, всички носим в сърцето си Доган, всички обичаме Доган. Дори днес в друга телевизия един от представителите на ДПС пък обясни, че чувствата между господин Доган и господин Пеевски са много повече и много по-топли от чувствата между баща и син. Съгласете се, че това е един много специфичен наратив, който пък ако го погледнем от призмата на историческия опит, който имаме, а той е непосредствено, говоря за преди 30 и няколко години назад във времето, това според мен би била идеалната среда за култ към личността. Идеалната среда. Само че разликата между тогава и днес е, че тези депутати, които днес виждаме низвергнати и някои от тях изключени от парламентарната група, вероятно нямаше да завършат в парламента, в тогавашното народно събрание, а вероятно щяха да бъдат в някой лагер или изобщо нямаше да знаем къде са. Опасна е средата по отношение на това, че наистина Пеевски наистина може би така опита се да съсредоточи свръхвласт в ръцете си. От друга страна виждаме съпротивата и от друга страна виждаме и опита на цялостното, така, целокупното ДПС да ни обясни, че проблем няма и всички ние много обичаме, нали, почетния председател, доцент, професор, не му помня титлата, Ахмед Доган. Комична е ситуацията, но уви, този комизъм ми се струва по силата на онази българска приказка, докато се усмихнем и сме се озъбили, че е възможно да се развие такъв негативен сценарий, при който да, не се наемам да прогнозирам. Наистина не се наемам да прогнозирам. Да видим какво ще каже почетният председател по-късно днес. Чакаме между другото тази позиция, наистина тези думи на Ахмед Доган. Мислете доктор Ахмед Доган и Пеевски като един човек да добавя още от изказването на Хамид. И се надявам да произнесе тази своя позиция по разбираем и достъпен за нас просто смъртните начин, защото знаем висотата на неговия философски наратив. Да. Доцент Радева, вие какво виждате в тези процеси в Движението за права и свободи? Нещо, което застрашава целостта, стабилността на ДПС,
като формация, така изградила се през годините в политическия живот на страната, или нещо, което по-скоро ще отмине? Първо, Лора, да благодаря за много пълноценния разговор, който изслушах преди това в твоето студио. И второ да кажа, сърбаме по парата, която сами си надробихме за последните 30 и кусур години. Твърде непрозрачен, твърде олигархичен, да не кажа плутократичен е политическия модел, който създадахме. Елементите на връзка с реалния суверен, в кавички, какъвто са избирателите, са твърде опосредствани. На практика корупционните модели са заложени в самата система на функциониране не просто на ДПС, а на всички политически партии. И какъвто и да е наратива на Ахмед Доган, той, много добре си спомняме, беше първия, който каза: аз раздавам порциите, нали, на властта. Така че това, което се случва, и то, както виждаме, то не е само в ДПС, а то е в абсолютно всички политически партии, е този модел, който реално копира онова, което сме преживели. А именно един автократичен, вождиски модел на управление, който беше характерен за тоталитарната система. Винаги съм настоявала и продължавам да настоявам, че единственият начин да се променят отношенията, които са важните отношения между избирател и политици, е да се приближи, да се свържат по-близко хората, които ни представляват във властта, именно в парламента, да се свържат по-близо с избирателите. Това няма как да се случи при сегашната пропорционална система, защото много добре знаем, че пропорционалните листи се определят от ръководството на партиите, а най-често от самия лидер. И доколко той чувства един или друг човек, депутат, като човек от собственото си обкръжение, като човек, на който може да въздейства, едва ли не е другарчето, което няма да ме изостави. След като обаче един народен представител е част от антуража, и то най-близкия, в крайна сметка, на този вожд, на който всички се кланят, той няма как да защитава интересите на избирателите. Той просто е един послушко. И може би, колкото и да изглежда тъжна и песимистична ситуацията в момента, може би тя е за добро. Защото тя показа пълната неспособност на сегашния политически модел да ражда онова, за което в крайна сметка той е предназначен. Да ражда управление. Виждате как вече сме на прага на седми избори, защото тези вождиски партии, да не говорим за новата, нали, ПП, която пък е още по-объркана, защото там въобще не е ясно за какво ръководство става дума. Един казва... Ама виждаме, че казва... вождиските партии, те не вършат в момента работа в посока на управление. Защото всъщност истинския разговор с избирателя, истинския разговор, който вълнува хората, които отиват да гласуват, е разговора за управление. Ние не се интересуваме от тяхните вътрешни проблеми. Кой с кого са бил скарал, кой повече бил откраднал от другия. Да влезем тогава на втората тема, не въпроса тема, защото е тема. Да видим тази седмица президента Румен Радев, на кого ще връча втория мандат. Прощавайте, аз малко прибързвам към третия мандат. Може би подсъзнателно предусещам, че бързо ще скочим. Господин Генов, ще забави, каза президентът, така артикулира го, че по-скоро му се иска да забави този процес по връчването на мандатите, за да не отидем в кампания август месец, когато хората почиват и са в отпуска. В българската политика има няколко личности, които са по логиката на счупения часовник, два пъти в деня оцелват точното време. Тук бих се съгласил с господин президента за това, че избори по средата на август може би няма да са най-доброто нещо, което може да ни се случи. От гледна точка на това, че наистина не загъби, но наистина повечето хора ще бъдат със студен коктейл някъде под скъпите шезлонги по българското или по-достъпните шезлонги по гръцкото крайбрежие. Гръцкото Черноморие, да, точно така. Боже! Не, това е наложило се вече шега, нали. Но ако се върнем към темата...
Това беше голяма глупост. Българите предпочитат... Не, това е шега, наложила се наистина. Българите предпочитат гръцкото Черноморие пред българското. Да. Ако се върнем към сериозния опит да, да. Така, да разсъждаваме върху ситуацията... Мира нещо казва. Защото съм от Варна, а да не говорим за това, че въобще да разглеждаме Черноморието, където се събират всички избиратели, е малко преувеличено. Не, това е символ... А голямата част от хората, трябва да го кажем, те просто са си по селата, по къщи. Добре, да, не пренебрегваме се. Планинарите. Хората абсолютно добре. Това е символно. Да. Август месец е отпускарския месец. Да. Нали, това го знаем от десетилетия в България. И наистина съгласен съм с госпожа Радева, нали, че да, ходят на планина. Аз предпочитам по-хладни места за почивка. И да се върнем към сериозната част. Втория мандат, дали би решил нещо? Сега тук също вече имаме разнопосочни послания. От една страна, господин Атанасов и ДСБ и хора от Демократична България, едната част от сложно съставната формация ППДБ, заговориха за технически кабинет. Каквото и да означава това. Ние сме царена политическите нововведения. Само една всякакви кабинети. ДСБ предлага технически кабинет. ППДБ... Да. Госпожа Борислава пък отговори веднага, нали, че не приемат това предложение. Не го виждат. А да, мен... България те първа ще се събира днес на Национален съвет. За мен въпросът с успеха или неуспеха на формациите политическите не е свързан толкова с това какъв тип е партията. Естествено, че всяка една партия, във всяка точка по света има партиен лидер и това е човека, който най-ясно артикулира посланието. Вожда. Проблема ми не е точно вожда. Проблема у нас може би е, че ние не виждаме наистина съревнование за лидерския пост. Ето, във Великобритания сега имаше избори, нали, там сме виждали как се, как има вътрешен дебат, вътрешни избори за лидер, нали, надпреварват се кой да спечели доверието на своята партия. Това у нас го няма. И тук с риск да се повторя, ще кажа, че струва ми се това, което политиците се провалят системно у нас от години наред, така повтарящо се неуспех, така демонстрират неуспех, женат неуспех, това е опита да създадат у хората мечта някаква, нали, през своята политическа идея, през тезите, които защитават и през евентуалната програма, която казват, нали, те се провалят наистина в това да накарат хората да мечтаят за бъдещето. Да генерират положително очакване какво ще стане, ако дам гласа си за този човек и го увластя по този начин. Отново, дори сега при тази ситуация в ДПС, те не разговарят със своите избиратели. Те говорят на своите избиратели от телевизионния екран, а политиците като цяло разговарят помежду си с фейсбук статуси или с язвителни коментари един към друг пак пред телевизионните камери от телевизионния екран. Това не е разговор с избирателите. Нали, опита на ДПС да ни убедят как всички обичат Доган и как няма никакъв проблем и колко силно се обичат Доган и Пеевски помежду си и какво доверие има между всички, той не е успешен, защото очевидно има проблем вътре в тази партия. Подобна е ситуацията и в другите партии. Между другото, това, което казваш, ме навежда на една друга мисъл. Наблюдавам и коментарите в социалните мрежи по отношение на тази комуникация, която уж трябва да е вътрешно партийна, на вътрешно коалиционно ниво. Това също е Радан Кънев, още други представители в ППД. ДБ. От другата страна виждаме ДПС. Между другото, ГЕРБ все още сякаш пазят по-усилено това, което се случва вътре. Да използваме този израз, вождиска. Те са по-вождиска партия, определено. Вътре, най-вече в Демократична България, виждаме опозиция. Виждаме някакво напрежение, колкото и то да е, може би, повърхностно. Но този разговор не би трябвало да бъде на публичната повърхност, според мен. Аз съм съгласен с това, че преговори за коалиция се водят по друга технология, по принцип, ако говорим за евентуална форма на бъдещето управление. Водят се сериозни, дори трудни или тежки преговори, но всеки ден, задължително след края на поредния преговорен цикъл, политиците трябва да информират избирателите какво са разбрали. Визирам партия... по-скоро функционирането на коалицията и резултатите, които има коалицията, а не толкова евентуален кабинет, който да обсъжда. Вътрешните проблеми, да, като си вадиш... Тоест да не чуваме реплик като намазана парзалка, защото ако четем тези... Това да беше репликата, нали... която чухме и да се представяме за нея. Чухме какви ли не по-страшни неща. Би странно да очакваш да консолидираш зад гърба си хора при положение това политическо говорене на отвън. Ами това да, се... няма, това, не, е това консистентно, не е консистентно, не е целенасочено, не е структурирано, не е логически подредено. Тези, които те вкараха в политиката пред няколко години, сега очевидно не са достатъчно силни, за да те задържат там. Отлива на избиратели почти двоен от 600 и нещо на 300 и нещо хиляди гласа показва, нали, че трябва нещо да адаптираш. Говорим за ППДБ в момента. ГЕРБ е същото и те от времената, в които имаха над 1 милион избиратели, сега са 500 и няколко хиляди гласа. ДПС те имат твърд електорат, който по друг начин е формиран и по друг начин стои. Нали? Това е този етнически принцип, да го наречем формиран електорат. Но сега виждаме пък това напрежение вътре в самото ДПС.
което наистина аз не се наемам да кажа как ще завършим. Можем да видим всичко. Никой мисля, че не се наема на 100% да прави. Но не вярвам пък Певски да е толкова силен, че да успее да наделее над всички обичат Доган, нали? Доцент Радева, ако можем да обобщим и заедно с вас втори мандат, по-бързо ли ще минем през него и ще стигнем до трети мандат? Изборите ли са най-така с големи шансове като сценарий, който да се реализира според вас? Според мен по-вероятно е да се върви към избори, но за съжаление те по този начин, по който ги провеждаме, няма да ни поднесат друга гозба. Общо взето ще бъдем в същата ситуация и в този смисъл е малко жалко, че страната продължава да губи време, да губи сили, да губи инерция. Ние ще оставаме все по-разочаровани и по-пасивни. Понеже тук беше цитиран примера нали, с вътрешните избори, които се провеждат в партиите, да кажем в Англия или в Щатите. Трябва да кажем обаче, че и в Англия, и в Щатите, и във Франция имаме непропорционална система, а мажоритарна. И това е от огромно значение, защото когато един кандидат за депутат трябва да бъде мажоритарно избран, на него не му стига крилото на партията или на нейния лидер. Той трябва да отида и лично да се срещне с всеки един избирател. Той ходи от врата на врата. Хората го познават лично, така както да кажем в България, ние познаваме кметовете си. Това е огромният дефицит. Много съм съгласна с тази теза на господин Геновски, че трябва да накараме избирателите да мечтаят. Да, точно така е. Избор е емоционален. Ние отиваме и даваме гласа си и то е нещо като влюбването. Искаме този човек, го харесваме, вярваме му. Обаче как да вярваме на едни хора, които вече много години са в политиката и които зад гърба, на които ние не знаем всъщност кой стои, ние знаем, че отзад стои една армия, която или ще гласува за, или ще гласува против, зависимо от това какво е казал Вожда. Понеже сме на финала, и какво следва тогава на есен? Ами, в този смисъл, за съжаление, моята прогноза е, че ще тъпчем на едно място, докато политическия елит не бъде много тежко сритан. А за съжаление, пасивното обществено мнение не дава и признаци за такъв тип нещо. Най-страшното, и с това ще завърша, е, че новообразуваните политически партии, и като ПП, и като Величие, те показват абсолютно същите признаци на безсилие, на некомпетентност, на нежелание да говорят с избирателите. Те повтарят същия политически модел. Благодаря ви, доцент Радева, за това, че се включихте в нашия ефир. Още веднъж ще ви очаквам следващия път в студиото ни. Господин Генов, финални думи от вас. За финал, може би е необходима една кратка пледуария в защита на пропорционалната система. Аз мисля, че у нас политическата система, изборната система, изборните механизми правят едно доста точно представяне на настроенията, политическите настроения в страната. Когато говорим за мажоритарни избори, не трябва никога да пропускаме да подчертаем факта, че за разлика от представителната демокрация, където гласуваме пропорционално и наистина виждаме отразени настроенията с някакви, може би, колебания и неточности, но сравнително точно представени настроенията в национален мащаб, при мажоритарната избирателна система означава 50% плюс един глас, останалите 49% не са представени, защото и в Великобритания, дадохме я за пример, не само в Англия, в цяла Великобритания, там системата е first takes all, първият взима всичко, първият получава всичко. Това ли искаме в крайна сметка да получим? Една система, която тепърва сме я пробвали, във времето я бяхме пробвали, тя не даде добър резултат. Имахме няколко там случая с мажоритарни. Не мисля за корпоративния вод. А отделно пък, ако приемем и този крайно негативен наратив, че всичко у нас зависи от някакви тайни и задкулисни центрове, вероятно това е валидно за ДПС и за голяма част от системните играчи, но едва ли е приложимо за всички. По същата сила и по същия начин, тогава наистина тези корпоративни, корупционни и всякакви други задкулисни механизми, какво пречи те просто да си напазаруват поредния мажоритарен
представител. В по-малките региони въпросът е свързан с това, кой ще даде повече пари, за да наложи своя кандидат и така нататък, ако приемем логиката за колко корумпиране е наша система. Представителната демокрация дава възможност наистина да се направи една моментна снимка на настроенията на обществото към дадения момент. Политиците трябва да разговарят с своите избиратели, за да ги накарат наистина да повярват, да мечтаят, а не да мразят. И аз благодаря. Благодаря ви, Асен Генов, колега журналист в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, толкова не съм закъсняла до сега в новините 10:10, така че бързо отиваме към новините, браво, да видим водещите теми. Да.